Съжаляваш ли, осъзнаваш ли какво се нещо? Ще кажете ли 6 месеца минаха? Исках да го видя, да. И какво ви показа тази среща? Според вас, той съжалява ли, мълчи, не казва въобще нищо, но... Мисля, че е безчувствен. Госпожо Стефанович, вярвате ли, че има справедливост или търсите възмездие? Вярвам, аз съм силно вярващ човек и смятам, че ще има възмездие за него. Какво би било справедливото наказание според вас? Рано е да го кажа. Родителите на Хариет, всеки един от тях и братята й поискаха по 250 хиляди лева на човек. И съда ги конституира за разглеждане в делото. Ако бъде признат за виновен, може да бъде осъден и като граждански. А близките на другото момиче? Те по гражданско правен, по друг ред ще търсят тези суми. 6 месеца по-късно вашия клиент казва ли ви нещо ново около случилото? Не, абсолютно нищо ново не ми е казал по случай. Още ли така твърди, че е бил отвлечен ден преди катастрофата? Не. Това нещо не е обект изобщо на коментар и изследване. А спомня ли си какво точно се е случило? Не, как се има случило? Абсолютна липса на спомен. Липса на спомен? Да. За цялата вечер или с катастрофата? Не, за конкретни инцидент, около 20 секунди от инцидента няма никакви възприятия и... А после помни ли как е избягал, не как помни. Се е прибрал? Помни следващия ден полицията, когато влиза в тях. Вие поискахте домашен арест? Да. Считам, че все пак е непредпазливо деяние. Знам, че обществото има голяма степен на отрицателно отношение, съвсем правилно, разбира се, към пътно-транспортните происшествия, особено такива са жертви, но така или иначе този човек ще отговаря за крайния резултат на евентуално причиненото от него.